скъпи приятели, има една приказка за султа. Сигурно сте я чували. Един баща имал трима синове и искал да разбере кой от тях го обича най-много. Затова попитал синовете си какво ще му подарят преди да умре. Единият казал злато, другият казал диаманти, а третият най-малкият казал, че ще му подари щипка сол. Сами може да прочетете приказката до края, за да разберете, че всъщност бащата разбрал, че най-малкият син, въпреки че му подарил най-евтиното нещо, най-много обичал баща си, защото му подарил сол. Всъщност най-ценното нещо сигурно след хляба. Когато разбрах, че тук, край Бургас, има фестивал на солта, реших да дойда, непременно да дойда, да видя отблизо този фестивал и да разбера как се добива солта. Разбрах, че има дори нови видове сол, които още не са пуснати на пазара и тук можем да ги видим отблизо. За всичко това ще попитам моят гост днес, Деян, който е главен технолог на морски солодобив. Здравей, Деяне! Здравейте! Радвам се да си мой гид днес в това солено пътуване тук край Бургас. Кажи ми за стъпките на добиването на сол и сложен процес ли е това или всъщност не е чак толкова сложно, колкото ми изглежда на мен? Ами на пръв поглед изглежда елементарно, но всъщност е един много сложен и добре организиран процес, който се осъществява на една огромна площ от 15 000 декара. Добивът на морска сол при нас в Черноморски солници става чрез слънчево изпарение на морска вода. Солта от състояние на разтвор преминава в твърда фаза и се оттаява по дъното на басейна кристализатор. Така, с течение на времето, солният пласт, който се формира на дъното на басейните кристализатори, нараства и в началото на месец август, при нормални климатични условия за нашата страна, достига от порядъка на 4-5 см. Солта се изгрева от дъното на басейна с лопати, тези, които в момента са тук. Навсякъде по света ли по един и същи начин се добива сол или има различни технологии? Ами по принцип технологията чрез слънчево изпарение, принцип е един и същ. Нали? Слънчево изпарение в открити басейни, изпарителни и кристализационни, но вече има някои нюанси. Например, дали самия процес на събиране може да бъде пълно механизиран с сол комбайн, може да бъде ръчен. Виждам, че там има една сол, една купчина сол, която също е розова на цвят. Има ли нещо общо с хималайската сол? Тази, не, която няма абсолютно нищо. Това е морска кристална сол. Също е получена чрез слънчево изпарение на морска вода по същия начин като тази, нали, в същите басейни. Но разликата съществената е това, че това всъщност е нерафинирана сол. Представлява млади кристали, които през горещите месеци се формират под повърхността на басейните. Те са всъщност кристализационни зародиши. Тези зародиши са много леки и те плуват над водата. Морският бриз събира тези кристали като пелена и ги отнася по брега на тези басейни и след около 1-2 дни те си оттаяват. И тази сол, тези млади кристали се събират ръчно от наши работници с едно гребло. И всъщност това е целият досек и цялата обработка и целият допир до тази сол. Единствено това е греблото на соларя. Няма никаква преработка, поради което тя съдържа естествените микроелементи, които се задържат в морската вода, на практика цялата Менделеева таблица. И сигурно това е скъпа сол, защото е много по-трудно събираема. Скъпа сол е, защото нали, добивът е ограничен и ръчен труд, който естествено е по-скъп. Какво е най-важно, което трябва да знаем за солта наистина по отношение на количеството? Защото има години, в които се твърди, солта е много вредна, внимавайте, други години и периоди, в които се казва, захарта е много вредна, яжте колкото искате сол. Ами, всяко нещо в рамките на нормалното е полезно. Солта естествено също е полезна, ако се консумира нормално, в рамките на 2-5 грама на ден. Всяко прекаляване не е полезно. Има сол само за готвене, има сол само за солене, нали така? Ами по пътник има тази, която е трапезната сол, която се предлага за директна консумация, нали? Която солим ястията си. Флеордосол също е за хранителни цели, има сол за индустриални цели, където нали, примерно се внася, се влага за производство на хляб, за омекотяване на водата. Защо решихте да организирате фестивал на солта? Искаме да направим по-популярна нашата сол, българската сол, да видят хората какво произвеждаме. Любопитно е, че много от тях питат сега къде могат да намерят от нашата сол. Всъщност се оказва, че има много хора, които се интересуват от нашата сол, ние не сме знаели. И всъщност една от целите ни е да направим популярно Атанасовско езеро и самата сол.
Аз много ти благодаря за тази солена разходка и за тези разяснения, които направи за зрителите на Денят от Лидосмира. С вас ще се видим след малко. И аз благодаря. Малко.